Италианският остров Сицилия е най-големия в Средиземно море. Освен известна туристическа дестинация с богата история, е и регион със специфичен вкус, характерен само за тази част на Италия. Една от най-популярните дестинации е столицата Палермо, а най-привлекателните крайбрежни курорти са Таормина, Джардини Наксус, Ачиреале и Агридженто. Характерната кухня на остров Сицилия се отличава от познатата в Италия с няколко специалитета – оризовите топки аранчино, паста ала нормана или ледения летен десерт от захар, лед, ядки и плодове. Освен това ще откриете и нестандартни млечни и месни продукти, като например пекориното. Жан Биеро Кантарела е производител на колбаси и сирена от сицилианския град Катания, който срещаме на хранителен форум в Пловдив. Abbiamo un'azienda casearia, trasformiamo il latte. В Сицилия имаме преработвателна фабрика и скупуваме мляко от производители от Италия и от него произвеждаме млечни продукти. Най-търсени сме заради сиренето пекорино. Слагаме най-различни подправки. Предлагаме и сирена с различна зрялост, съответно от 10, 24 месеца, 36 месеца. Когато гостува на страната ни, Жан Биеро най-често посещава Пловдив. До сега винаги си тръгва с добри впечатления. Прекрасни изложения, приветливи хора, приятна обстановка. Много сме доволни, че в страната ви се организират такива събития, за да ви запознаем с нашите традиционни вкусове. Споделя, че българите, които пазаруват от неговата продукция, са ценители и търсят най-вече пикантния и нестандартен вкус на деликатесите. А те са типични именно за сицилианския регион. Типично за нашия сицилиански регион е пекориното с черен пипер или чушки, които придават лека пикантност на сиренето. Вкусът е силен, прави се от пълномасено овче мляко, много богато на мазнини. Различава се от вкуса в останалата част от Италия, където обикновено се предпочита по-скоро пармиджано и популярният салам мортадела. Българите се впечатляват и от кашкавала от биволско мляко. Известни за региона на Сицилия са и местните деликатеси колбаси. Месото за тях е от животни, отглеждани специално за тази цел. В сицилианските заведения се предлагат плата с колбаси и сирена, заедно с питие, като го наричат аперитиво или аперичена. Традицията се свързва най-вече с Южна Италия. Ето, например, този колбас, който предлагаме. Не добавяме консерванти, напълно натурален и вкусен продукт. Любими комбинации на потребителите са с лют червен пипер. Произвеждаме по автентични традиционни методи. Характерно е за колбасите, че са типични за тази част на Италия и са от 100% свинско месо, от свободно отглеждани черни прасета. Най-известните местни продукти са салам ди Сицилия, корбета, сашезича, прошуто, колателло, поркета и карумпа. Жан Биеро обърна внимание и на животновътството в тази част на Италия. Животните в региона на Катания, Сицилия, са предимно на свободна паша. През целия ден са на открито, само вечер се прибират. Хранят се с чиста природна храна. Трябва да отбележа, че в последните няколко години резките промени в климата не подминават и нашия сектор. Няма как животните да не страдат, няма как да не страдаме и ние като производители. Трябва повече да уважаваме планетата и да замърсяваме по-малко. Животновътството в Сицилия е важна част от икономиката на острова. Освен крави и свине, се отглеждат овце и кози за производството на мляко, месо и кожи. В региона има много малки ферми и семейни стопанства, които се занимават с отглеждането на животни, но има и големи и модерни ферми. Храната, която се произвежда на острова, е известна с високото си качество и автентичен вкус.